Хайде, Манка! Баща утре вечер ще направи банкет. Моя каза сега да церпи само да излезе. Той не е кукурдясал и не е взел тъй парата, защото не са на навик си предварително пазари работата. Нашия на заплата, Яван. Ако беше взел предварително, утре ще да гледа, ще да дойде с камерата, не си нормално. Края на месеца, като вземе парите, тогава ще направя нещо. Има ли да е моето се? И пази край! Ади, ма! Муша, не муша, ти муша. Ти муша, не муша. Ани вижте вече! Дай на тък. Дай да страните.